Здравейте на всички! В това видео нека ви покажа как да направите правилното размеряване на вашето тяло, за да може да ни дадете най-точните мерки за изработката на вашия косплей костюм. Първо, започваме с дължина на рамото. Първата дължина, която ни трябва, е тази за дължина на рамото. Дължината на рамото измерваме от тази точка, която е където се свързва с врата, до края на рамото. До ето тук. Това при едно тяло се размерява по този начин. Ето така. От тази точка тук до края за дължината на рамото. Ето така. Следващата инструкция. Това, което ни трябва, са няколко неща. Първо, от средата на рамото измерваме по тази линия, минавайки през зърното до подгръдната. Това е дължината рамо подгръдна. Не правим нищо такова. Не. Опъваме хубаво от средата на рамото, минавайки през средата на бюста до подгръдната. Не на талията, не на бюста, до подгръдната. Рамо до подгръдна. Тук. Тук. Следващата дължина, която ни трябва, е дълбочина на деколтето. Дълбочината на деколтето също я започваме от ето тази точка тук, където сме започнали да мерим дължината на рамото. И мерим в зависимост до деколтето, за да видим каква дълбочина искаме. Ако искаме да е да не е дълбоко деколте, ако искаме да е дълбоко деколте, това също значи дълбоко деколте, измерваме в зависимост от това каква дължина искаме. Ако искаме деколте от тук до тук или до тук. Така. Следващата мярка, която ни трябва, отново от средата на рамото. Спускаме през средата на бюста и мерим додолу до талията, за да може да сме сигурни, без да опъваме страшно много метъра, но и без да е хлабав, опъваме си максимално. Във всички положения, когато се извършват мерките, трябва да сте в изправено положение. Гърбът ви трябва да е прав, да дишате свободно, краката да са събрани почти в стойка мирно. Така че е най-добре някой друг да извършва мерките, които са необходими, защото когато ги правите самите ви, ще направите някакви изменения, които ще доведат до грешки в следващите процеси. Дължина от рамото, средата на рамото, през бюста, минава свободно до талията. До тук, до най-тясната част, до талията. Следващата мярка, която ни трябва, отново от средата на рамото, ето тук, до средата на бюста. В случая се води до зърното на бюста. Обикновено ето тук. Също опъната, изправено положение, свободно дишащи. Не се навеждаме, не се изпъчваме прекалено много. Просто свободна права позиция. От рамото до средата на бюста. Ето тук. От рамото до талия. Следващата мярка, която ви трябва, е ширина между бюста. И визирам ето тази ширина. От зърното на едната гърда до зърното на другата гърда. Опъвате метъра и измервате ето това разстояние. Ето това. От тук до тук. Другата дължина, която ви трябва, след това имаме от тук до тук. Тук до тук. Следващата дължина, която ви трябва, е ето от тук, от подмишницата до талията. Спускате метъра по вашето тяло. Спускате метъра по вашето тяло и измервате от мишница до талия. След това имаме от мишница по тялото
до талия. До тук. За дължина на полата отпред измерваме от талията, опъваме метъра надолу до пода и така по този начин измерваме каква дължина искаме да ни е полата в зависимост от това колко дълга искаме да е. Ако искаме да е до пода, ето по този начин, без да кривим метъра право надолу, в изправено положение, задължително, отново казвам, трябва да е тялото, за да може всичко да изглежда в максимално точни размери. Ето тук, дължина на полата, от талията надолу, спуска по този начин. Ето така. За да измерим, когато имаме панталон, вътрешната дължина на крака, ето тук. Ние мерим от вътрешната част. Това не важи за пули. Това важи за панталон. Ето тук от вътрешната част. И измерваме в зависимост от каква дължина искаме да ни е панталона от вътрешната страна. Ако искаме да е къс, съответно ще е до тук и така до желаната дължина. Вътрешната дължина от тук. От ето тук. Ето така. До тук. Това важи по същия начин за панталоните и когато вземаме външна дължина. Външната дължина я мерим в случая плътно метъра го поставяме от талията по страничния шев, по страни на бедрото и мерим необходимата дължина до глезена. Ако искаме естествено отново да ни е къс панталон, мерим в зависимост от това колко къс искаме и когато е дълъг, колко дълъг спрямо кръка ни искаме да е. Външната дължина от тук. Следващата дължина, която в случая мярка, която ни трябва, е измерването от бюста, от зърното до подмишницата. Тази ширина ни трябва, за да знаем колко е и да може да направим точно кройката максимално точно. От тук. До тук. От тук страничния до тук. Първата много важна мярка, която ни трябва, е обиколка на бюста. Или така наречената по друг начин гръдна обиколка. Измерва се ето по този начин. Нито стягате прекалено много, нито е хлабаво прекалено много. Така че да имате свободата да дишате, за да може да си направи максимално точна кройка. Ето по този начин. Обиколка гръдна. Следващата мярка е подгръдна. Да, точно така, подгръдна. За да може да видим какви са сантиметрите ви под бюста. Също така, при всичките позиции, отново повтарям, тялото трябва да е изправено, да не се накланяте нито наляво, нито надясно, да не се издървате и също така да дишате спокойно, нормално. Обиколка подкръвна. Най-тясната част също ни трябва, а именно талията. Ето по този начин. Изправени, метъра около тялото, около най-тясната част на самото тяло. Наистина ви препоръчвам това някой друг да го прави, а не самите вие, защото със сигурност ще има някакви изменения. И обиколка талия. Следващата обиколка, която ни е необходима и е много важна, е обиколката на ханша. По същия начин. Не свиваме колена, не приклякаме, не се навеждаме, повтарям.
стоим спокойно изправени около най-широката част. Така че да може да се измери най-широката част на ханша. Обиколка. Ханш. Ето така. Следващата дължина, която ни трябва, следващата мярка е дълбочина чатал. Измерваме от тук, от средата, спускаме надолу, през средата на чатала до средата на гърба. Ето тази мярка е другата, която ни трябва най-вече при панталони. Следващата дължина, която ни трябва е ето тук, от това, тази кост, кокълче, прешлен, както искате така го наречете, право по гръбначния стълб до талията. Тук задължително, за пореден път казвам, изправени, за да може по гръбначния стълб, за да се измери правилно вашата дължина от този тук прешлен до талията. Тук. Тук. Okay. Следващата мярка, която ни е необходима, е обиколка на рамената. Отново, както при обиколката на бюста и обиколката на талията, както и на ханша, опъваме не много стегнато метъра около рамената, за да разберем обиколката на рамената. По този начин, в напълно изправено положение, по този начин ние намираме нашата необходима мярка. Ето тази. Това е обиколката на раменете. Ето тук. Да може да дишате спокойно. При гърба, друго, което ни е необходимо. Ширина плещи или ширина рамене. Ето тук. От рамо до рамо. Опънато, така че да може да видим правилно мярката. Максимално опънато, както и изправено. От тук до тук колка е ширина плещи. Другата мярка е ширина гръб. Ширина гръб се взима ето тук. По-ниско от рамената, но сравнително доста по-високо от талията. Точно под плещите в случая. Същото важи и за дължина на полата отзад, когато искаме да има шлейф или дори без шлейф. Отново тялото в напълно изправено положение. Опъваме метъра свободно надолу и решаваме с каква дължина искаме да е полата. С шлейф, без шлейф и всичко, което ни е нужно за дадения костюм и косплей. При размерите на ръката, които са ни необходими, са с каква дължина искаме да бъде нашият ръкав. Измерваме ето от тук, от рамото, от края на рамото. И измерваме. Ако искаме да е къс ръкав, мерим колко къс искаме да ни. Опъваме и по този начин намираме. Ако искаме да ни е 3/4 ръкав, също опъваме. Ако искаме да ни е до лакътя, измерваме по този начин. Ръката трябва да е опъната 3/4 до тук. Ако искаме да ни е дълъг ръкав, измерваме. Въпросът е да се измерва в изправено положение от края на рамото до желаната за нас дължина на ръката. Обиколките, които са необходими. Ето тук. Обиколката на ръката горе, както при талия, ханш и бюст. Обиколка на ръката горе. Нито стягаме много, но нито и да е хлабаво. Не трябва да има въздух ето тук. Трябва да е естествено, без да спира кръвта, естествено. Разбира се. Обиколка на лакът. Ето тук.
винаги трябва да е изпъната ръката, когато се измерват, правят мерките. И обиколка на китката, ето тук, по този начин. Нищо сложно, предполагам, така че ако има допълнителни въпроси, винаги може да пишете. Още няколко мерки, които ни трябват при крака. Това са обиколките при крака. Обиколка бедро, отново по същия начин. Не стягаме крака, просто в свободно положение, може в леко разкрачено, няма проблем. Следващата обиколка коляно, ето така. Не свиваме коляното, така хубаво, изправено, за да може да видим точно. И следващата мярка е ето тази. Обиколка на глезен. Ето така, за да може да видим и каква е обиколката на глезена. По този начин. Това са мерките, които са необходими. Ако имате въпроси, пишете.